Слушай бе, Йо, нали си добър търговец? да, и Как ще ме убедиш да си купя компютър от теб? за какво трябва да убеждавам да си взимаш компютър от мен? Първо, не искам да убеждавам никой да си купува конфигурации откъдето идея. Аз с нашите видеа просто показвам факти. Предлагаме най-добрите конфигурации за цената си. Защо? Защото повечето колеги си слагат една умопомрачителна надценка за това да ви сглобят компютъра. Ние си слагаме минимална, защото имаме 2 часа работа по този компютър. Колко пари аз трябва да ви взема за 2 часа работа? Да ви сглобим компютъра, да го инсталираме, да ви актуализираме всички драйвери и да ви го дадем. Да ви кажа ли колко струва това при нас? 40 евро. Вчера имахме един случай с едни пичове. Звънят ми, така и така, от една друга фирма ни искат 300 евро да ни сглобят компютъра, частите са от нас. Аз не викам 40 евро пичове. Това момче мълчи 15 секунди. Ти вика, сериозен ли си? Викам, колко да ти взема, братле, за 2 часа работа? Всяка една конфигурация идва с 3 години пълна гаранция. Както разбрахте, идва с инсталиран Windows 11 Pro. Идва напълно актуализиран за незабавна работа. Предлагаме възможност да се вземе на изплащане. Всяка една. Опитал съм се да уредя най-добрите условия през банките. Минимално най-малка надценка. Работим с TBI, DSK и Unicredit. Понеже сме по-малък екип от 5 души, това значи, че ние обръщаме индивидуално внимание на всеки един клиент. Понеже именно сме по-малък екип, успяваме да обърнем внимание на всеки един клиент. Дигам телефона аз лично в 9, 10, 11 и 12. Който е звънял, не през сайта естествено, но който е звънял, винаги съм отвърнал. Събота, неделя, няма почивен ден, аз винаги съм на среща. Колегите не ги карам да правят такива неща, но аз лично си вдигам телефона постоянно. Имате постоянна комуникация при нас. Имаме физически магазин. Не е кой знае какво, 100 квадрата е, но идвате да си взимате конфигурациите от тук. Имаме онлайн магазин AdGameBG. Предлагаме възможно най-добрата услуга, поне според нас. Затова, може би, имаме вече над 100 000 последователи. Над 100 000 последователя по човек. Може би ние сме единствените с толкова много хора, последователи, свързан с контент за хардуер. Що? Защото хората ни се доверяват. Доставчиците най-готините. Всички ни обичат и ние обичаме тях. Бъдете живи и здрави, отивам да бачкам. Как се Матинка, чуваме се? Само не разбрах, ще ми направиш ли компютър? Днеска ли трябва да е? Да. Днеска няма да могат. Всяка една конфигурация е чисто нова при нас. И се прави специално от нулата за вас, за теб. Това отнема малко време. От 1 до 2 работни дни. Тъй, че до 2 дни ще е готово. Сега имам работа. Айде! Айде!